е силата, която движи света. Любовта е музата за всеки и всичко, тя е вдъхновението, в живота и в изкуството. Тези неща ги знаем всички, но лично аз научих най-много за любовта едва след като ти дойде в моя живот. Ти ме научи, че любовта е сила, силата с която мечтаем, силата с която се събуждам всеки ден вдъхновена да бъда най-добрата версия на себе си. Благодарна съм за всеки ден прекаран с теб, за всеки урок научен с теб. Благодарна съм, че имам честа да познавам красивата ти свободна душа и лудият ти забавен ум. Знам, че никога няма да им се наситя. Обичам те, съкровище мое, и съм благодарна на съдбата, че днес до края на дните си ще те наричам мой съпруг, мое настояще и мое бъдеще. Обещавам да те ценя и уважавам, да се грижа за теб и да те държа за ръка, както днес, така и завинаги. Като съпруг и съпруга, знам, че ще успеем да преодолеем всички предизвикателства и да постигнем всичко. Никога не съм се съмнявал в любовта си към теб, нито за секунда. Обичам те все повече и повече всеки изминал ден. Ще те обичам в болест и здраве. Ще те обичам, независимо дали сме богати или бедни. Заричам се да държа на тези обещания до края на живота си. За още много на здравица!